Здравейте, скъпи приятели! Днес искам да ви споделя нещо много ценно, което научих преди известно време. Отнеми време, докато реша да направя това видео, но няма значение. Реших да ви споделя една много ценна практика за управление на нашите финанси, която се нарича 6 буркана. И тази практика може да намерите в книгата и още много ценни съвети и знание, информация и така нататък в книгата "Мисли като милионер и ще станеш милионер" на Харв Екър, ако не се лъжа беше. Както и ще да е, "Мисли като милионер и ще станеш милионер". Тази практика и също така това чух и от други места на един семинар в Велико Търново, който се проведе преди 2 седмици на Аквасорс. И там споделиха точно тази практика, която практикуват милионерите. Това да разпределят финансите си, доходите си, месечните си доходи на 6 части. Така, образно казано, разделяме финансите си в 6 буркана, но за целта може да извадиме, да сме по-модерни, по-цивилизовани, да извадиме, там казаха за някакви сметки, ще ви излъжа, с банките трябва да се говори, дали може да извадите като 6 клона на вашата сметка. Примерно имате една сметка, банкова сметка, и си вадите като 6 подраздела на вашата карта и във всеки раздел отделяте по определена сума. Това примерно чрез онлайн банкирането става. Аз примерно лично съм имала сметка на банка ДСК, в която мога да отделям спестявания. Такъв раздел имаше. Както и ще да трябва да се поинтересувате, аз не мога да ви кажа, просто забравих и свръкна ми от главата, не успях да го запомня. И както и ще да е, 55% от вашите доходи, месечни доходи, отделяте за ежедневни разходи и за вашия живот. Това са, тук влизат ток, вода, телефон, за храна, за такива ежедневни разходи. 10% от вашите доходи заделяте за обучение и образование. Нещо, което е хубаво да правите, за да инвестирате в себе си и да се развивате. Защото това е, според мен, най-ценното, което може да прави един човек. Най-ценната и най-възвръщателната инвестиция, която всеки един човек може да прави, и тя е в себе си. В образование и обучение. За курсове, семинари, примерно ако сте се записали да учите висше образование и така нататък. За книги. И така. Други 10% отделяме за удоволствия и пътувания, като тук влизат примерно ходенето на ресторант, на кафе, пътувания, примерно за годината или примерно за месеца, ако сте решили да си направите някоя екскурзия. Да речем, заделяте си 100 лева от вашите доходи този месец и решавате, че ще отидете до Белоградчишките скали и така. Тези парички ви влизат за това удоволствие, за този лукс. Така, следващите 10% са тези за непредвидени. Това са непредвидените разходи. Това е примерно ако нещо ни се счупи, например пералнята, имаме нужда от някакъв ремонт в къщи, непредвиден, такива неща. Разбирате ме, предполагам. 10% отиват, значи 10 за образование, за удоволствия, за непредвидени разходи и 10% бяха за
Айде да видим сега дали ще се сета. Айде де. Добре, ще дойде информацията. 5% отиват за 5% отиват за подаръци и за дарения, защото е хубаво всеки месец да платим нашия данък, десятък, така образно казано, за това, че на нас Господ, Вселената, животът ни е подсигурил работа, за това, че имаме доходи, да платим нашия, като знак на благодарност за това, че имаме тези доходи, да дарим на тези, които нямат. Примерно за някой детенце болно, за някой беден пенсионер. Това може да са не само финансови средства, да даряваме не само финансови средства, ако нямаме възможност да отделиме, ако доходите ни са твърде ниски, разходите ни са твърде много. Хубаво е да, примерно, да помогнем с време, с енергия. Например, да решим да извършваме доброволческа дейност прямо някоя болница, някой старчески дом, дом за деца, такива неща. Или примерно някой самотен пенсионер, който не може да отиде, няма физическата възможност да отиде да си напазарува, да отидем да свършим вместо него тази работа. Или да му помогнем с домакинството, да идем да му наготвим една супичка веднъж в месеца. Някакви такива неща, нещо, което хем ще ни изпълни с енергия, хем с позитивна енергия за това, че сме дали нещо от себе си за света, сме помогнали на някоя бедна душа, немощна душа и в същото време по този начин, имайки, давайки от себе си, ние привличаме към себе си още повече изобилие и богатство. Това е тайната на богатите хора, но въпросът е това да не се прави умишлено, целенасочено, нали, с тази идея да привличаме повече богатство и изобилие, в което няма лошо, но когато го правиме именно с тази цел, а не с това да помогнем, тогава вече някакси не можем да надхитрим Господ и Вселената. Може да се получи обратния ефект. Винаги давайте от сърце и помагайте от сърце. Това е много важно. И ще ви се върне многократно. Така, да повторим. 55% отиват за ежедневни разходи, 10% за обучение и образование, 10% за непредвидени разходи, 10% за почивки и развлечения. Да, последните 10%, с които завършват цикъла на нашите доходи, това са инвестиции. Много е важно да инвестираме парите си, част от парите си в нещо. Да ги заделяме за това те да имат възвръщаемост. И е хубаво да намерим такива, тук следва да кажа, че е хубаво да намерим такива източници на доходи, които са пасивни. Защото ако работиме на заплата на едно място, какво ще се случи, ако примерно ни уволнят? Оставаме без работа, оставаме без доход. И ето ти една криза в семейството, в домакинството. Хубаво е винаги да имаме минимум 2 източника на доходи и всъщност колкото са повече те, толкова по-добре. И ако по възможност те да са пасивни доходи, неща, за които не е нужно постоянно да сме на лице, да сме на линия, да сме активни, да работиме
за акумулирането на тази заплата, на тези доходи. И така. Като такива, например, са онлайн бизнесите, онлайн магазин, който работи вместо нас. Ние си имаме някакви продукти, които си продаваме. Докато ние примерно си гледаме кефа някъде, така да кажа, през деня, някой купува от нашите продукти, от нашите стоки и на нас ни се акумулират доходи. И ние реално нищо не сме направили за това, просто сме създали един онлайн магазин, който трябва да поддържаме, да отделяме примерно по 1 час на ден за него, или примерно онлайн бизнес. И така, вече има много възможности за това. Интернет предоставя много възможности за това. Мрежовия маркетинг също дава тази възможност, като компании, като Aquasource, като Тянде, също така създаването на различни курсове, писането на книги. Това също са средства, чрез които можем да печелим, да постигаме пасивен доход. Възможностите са много, въпросът е да се интересуваме. Има такива хора, които могат да ни дадат идеи и варианти за това къде и как можем да инвестираме доходите си, парите си и да печелиме от тях. Така че това беше метода на 6 буркана. Заделяйте си, може да си го правите и в пликове, пощенски пликове, да си заделяте всеки месец тези парички, и това ще ви донесе много организираност на доходите и в същото време удовлетвореност, защото ще знаете, че имате спестени пари за различни неща, за различни, как да кажа, пера от вашия живот, вашето домакинство, и във всеки един момент, в който вие се нуждаете да бръкнете, да вземете, там ще има. И създавате една заявка към Вселената, че вие, примерно, ще се образовате. Това е въпрос на интелигентност и на едно такова ниво, до което си достигнал, за да можеш да ги правиш тези неща, да ги практикуваш тези методи и практики. Значи един прост човек няма да се фане да ги прави. Но трябва да се стигне до едно определено ниво на развитие на начин на мислене и на виждане на живота, за да може да се практикуват тези неща. Ако сте достигнали до този момент, в който ще организирате вашите доходи по практичен начин, нека това видео да ви е от помощ и от полза. И четете, образовайте се, инвестирайте в себе си, пътувайте, радвайте се на живота, имайте спокойствието и сигурността, че имате заделени парички, ако ви се случи нещо непредвидено, защото винаги има някакви такива неща. И инвестирайте, така че да получавате пасивни доходи. И така, обичам ви, прекрасен ден, харесайте това видео, споделете го с приятели и близки, абонирайте се за канала ми. Аз съм Мариана Николова и ако искате лична консултация с мен, пишете отдолу под коментар. Искам и аз ще се свържа с вас и ще работим заедно за позитивната промяна. Обичам ви, прекрасен ден!